Някой трябва да им каже кога да започнат. Сега! I'm the rainbow bomber, my star reminder. You know where to find me. Almost got depressed in this Пожелава е първия Best Competition на Гай Касе. Серийният Бислан си разбира нещата в Best Win. Моля вашите аплодисменти, не чуваме вашите аплодисменти. От вас зависи тъпото чудовище, което ще избере. Не мога да вярвам, че в такова напечено състезание са оставили Бронхилда да избира. Кажи нещо, брада. Дали това ще бъде Реми Визуал или Гай Касе? Никой не знае, освен тази тъпа тиква, която вече почва да разбира и на български. Niggas say I ain't hot, baby he hatin'. Niggas know I shake shit.